Ако едно бебе се кръсти, то нищо не разбира от кръщението. Кръщението е знак на покаяние, на предаване на живота на човек на Бога. Тази масова практика да се кръщават бебета, не знам откъде е дошла, но не е редна. Другото, което е, за кръщение не трябва да се плаща. Представяте ли си Исус Христос да отиде при Йоан Кръстител и да му каже, дай ми 50 или 100 или там колкото лева или каквато и да е валута и ще те кръста. Йоан Кръстител е кръщавал безплатно. А и другото, което Исус Христос е казал, даром ви е дадено, даром давайте. Един човек, за да се кръсти, трябва съзнателно да разбира, че си оставя стария живот и живее за Исус Христос след това. Старият човек умира, ражда се нов човек. А и самото кръщение е за опрощаване на грехове и за получаване на Светия Дух. Едно бебе, какви грехове има? Едно бебе, какво съзнателно решение може да вземе, за да се кръсти? То знае ли въобще какво се случва? То знае ли какво е грях, какво е правилно? То въобще не може да взима нито решения, нито да взима каквито и да било, да поема отговорности за живота си. Така че, ако сте кръстени като бебета, по-добре се кръстете сега, като възрастни, защото вече това е съзнателно. Това е истинско. А едно бебе да се кръсти, това е едно да го изкъпете. Със студена вода или хладка вода или топла вода или каквато и да е там вода. То не знае какво се случва. То не знае. То не го избира другото, което е. Така че това е. Нека Бог да ви благослови и благодата на Исус Христос да бъде с вас.